автобус вечно закъснява. И отдавна съм почти знам, че имам право. Махам на такси, близо съм до шока. И с този ви транспорт не сме в една посока. Вече стигам, сам не зная как. Но точно в 8 службата съм пак. И шефът май ще закъсне. Спокойно си допи кафето. Не се нервирай, паралели пак статия за стреса чето. Тази болест е на мода, а новата колежка ще ти гледа на кафе. Има ли ти нещо? Диагноза, точно стрес. Лекарите казват днес, нервите пази си. Пази ги! Как от теб зависи? Помоля днес шефа да ме пусне по-рано. Уж, че нещо съм болна, не давайте само. Имам частен козметик, а до вечера среща. До утре днес няма да се връщам, изглежда. Как така? Как така? Въздушна целувка ми праща с ръка. А работата днес пак опря до мен. Тъй е всеки ден. Закъснява, и от 8 се и знам, и знам, че имам право. Махам на такси, близо съм до шока. За кой ли вече път не сме в една посока? Пусът бърза, вие ми се свят. Влизам в къщи, сякаш пред инфаркт. Пак вечеряхме сами, повече не мога. Целият живот за теб е една тревога. Щом се връщаш 9 чак, ще вървя при мама. Нервите си късам с теб, но от утре няма. Диагноза, точно стрес. Лекарите казват днес, нервите пази си. Пазики! Как от теб се виси? Диагноза, точно стрес. Лекарите казват днес, нервите пази си.